Съвместни европроекти между България и Румъния обсъдиха участниците в първата трансгранична конференция по проект Европа на Балканите – общо бъдеще, която се състоя днес през клуба на Българската телеграфна агенция в Русе. Паралелно се проведе и конференция по проекта в през клуба на агенцията в Букурещ. Свързаността не е само пътища и мостове, а също така информационна, комуникационна, енергийна, връзката между младите хора, които използват програми като Еразъм и други, коментира заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Ангелина Бонева. Тя поздрави България и Румъния за приемането на двете страни в шенгенското пространство по въздух и вода, считано от 31 март тази година. За нас, като академична и мултидисциплинарна институция, всички цели на Европейския съюз по отношение на развитието на проекти са много важни, обяви заместник ректора на Русенския университет Ангел Кънчев, доцент Десислава Атанасова. За учебното заведение, новото поколение фондове и модернизацията на новия програмен период е не само възможност да се финансират проучвания, но и да се помогне на регионите да постигнат цифровия преход, посочи доцент Атанасова. Тя представи в рамките на конференцията част от проектите, по които се работи в Русенския университет. Одобрен за финансиране е проектът Дунавска интегрирана система за маркиране, обяви Христо Генев, експерт по управление и наблюдение на проекти от информационно звено Русе, Интеррег Румъния България, отдел програми Интеррег от Министерство на регионалното развитие и благоустройството. В рамките на проекта ще бъде инсталирана интегрирана система за маркиране на плавателното трасе в общия българо-румънски участък на реката. Христо Генев обясни повече за стратегическите проекти, включени в първия приоритет «Добре свързан регион» от програмата Интеррег. Останалите приоритети на програмата са по-зелен регион, образован регион, интегриран регион. По трансграничната програма за сътрудничество между България и Румъния в Русе бяха ремонтирани булеварди Кеят и Пантеонът на възрожденците, обяви по време на конференцията старши експерт в отдел международно сътрудничество и проекти към община Русе Емилия Петкова. Изпълнителният директор на Изпълнителна агенция проучване и поддържане на река Дунев Ивелин Занев каза, че през последните 10 години агенцията е изпълнила успешно повече от 10 проекта на стойност над 47 милиона евро. Благодарение на еврофондовете, агенцията е успяла да обнови своя флот с модерни плавателни съдове, за да изпълнява по-добре задълженията си по поддържане на фарватера в българския участък на реката, съобщи Занев. Информиране и подготовка на обществеността в областта на превенцията на риска от бедствия в Румъния и България е една от основните цели на проекта «Партньорства за продоляване на бедствия за безопасен регион», посочи Екатерина Вутова от Българския червен кръст в Русе. Увеличаване на капацитета в случай на горски пожари или наводнения в трансграничния район Георгиево-Русе и подобряване на сътрудничеството и комуникацията между правителствените и неправителствените организации в Румъния и България в областта на извънредните ситуации също са част от целите на проекта, посочи още Вутова. Магдалена Симеонова от Българо-румънската търговско-промишлена палата представи проекта Мемофиш – Памет и бъдеще – истории за дунавската цивилизация. Дейностите по проекта са насочени към 10 населени места в трансграничния регион с запазени традиции на рибарските общности.